няколко начина. Начините са два. Единият, ако работи много, втория, ако работи умно. Има варианти вече ако е наследил пари, но това не е печалба, затова я пропускаме. Обикновено всички сме забелязали, че тези, които работят много, те печелят най-много какво? Умора. Да, някои от тях печелят и пари, но не в големи количества. Съгласни ли сте с този факт? Плюс за да, минус за не. Тоест, тези, които работят много, печелят най-вече умора, не толкова пари. Добре, 4 от 20, добре, окей. На времето имах един, понеже нали аз съм човек на възраст, имаше на времето и казарма, когато аз съм живял, в моята буйна младост. Имах един новобранец и му казах, много си як, и той казваше, по-добре як и прост, отколкото само прост. Значи, ако искате да работите много и да печелите пари, няма проблем, но просто не си губете времето, можете да излезете от тази среща, защото тя няма да ви върши работа. Тази среща ще ви покаже как да печелите пари умно. Тази среща ще ви покаже как да печелите пари, като следвате система. Ако мислите, че ще откривате наново топлата вода и после ще се жалвате, че не ви се получават нещата, просто не е това мястото. Тоест тук мястото обикновено е ние да можем да научим една система, която работи, и да можем да я предадем нататък, защото колкото повече хора научим да работят умно, нали, както и ние, толкова повече ние ще печелим. И те също. Има ли някой, който иска да остане в срещата, т.е. иска да се научи да печели умно, т.е. да работи умно, а не да работи много? Окей. Охо, има. Супер! На времето в една книга на един много голям писател, Том Шрайтер се казва, един от най-добрите световни автори за мрежов маркетинг, който между другото е станал милионер като дистрибутор на мрежова компания, на която много хора са се смяли, в това число и аз. Но човека е станал милионер, след като една година е бил най-големия некадърник там. Някой от вас чува ли за Herbalife? Плюс за да, минус за не. Аз лично много съм се смял на тия, където ходят с значки, искаш ли да отслабнеш, попитай как и някакви такива глупости. Истината обаче е, че това, което на времето имах късмета да се срещна с него, този човек ми беше казал, че при него са започнали да се случват нещата и да печели пари едва тогава, когато е разбрал, че трябва да използва система на работа, а не да се опитва наново да изобретява и да открива топлата вода. Така че от тук нататък, и той даде много интересен пример. Примерът е следния. Представете си следното. Някой ви казва, изкопай ми канал дълъг 1000 метра. И ще ти платя $10 000. Вие и Иван сте готови да направите по един канал. Човека се спазарява с вас, че като направите канала, ще ви даде по $10 000. Вие хващате лопатата и почвате да копаете. След известно време, там ден, седмица, месец, колкото и да е, вие изкопавате канала, свършили ли сте работата за $10 000, свършили сте работата за $10 000. И съответно човека ви плаща $10 000, защото на него му трябва канал. Така, а въпросният Иван наема примерно за $500 един багер, който за няколко часа изкопава канала.
Свършил ли е работата за 10 000 долара? Свършил работата за 10 000 долара. Плащат му се 10 000 долара. Така. Можете ли да напишете кой е работил много и кой е работил умно? Тоест, напишете само кой е работил умно. Така, до тук един. Да, втория, Иванчо, този с багера, така. Човека с багера. Има още двама човека, които казват багериста. Супер. Така. Тоест, заради багера. Всичките сме съгласни. Аз също съм за багериста. Така, в този случай, това, което аз мога да кажа е, че от тук нататък ще ви покажа как работим с багер. Ако вие искате да копаете с лопата, нямам нищо против, просто обаче нека да не си губим времето. Аз ще се опитвам да ви дам гориво за багера, вие ще се опитвате ме да дадете лопата в ръцете, ще си губим времето. Тоест работете си спокойно с лопатата и да не си пречим един на друг. Ако искате да почнете с багера, обърнете се насам да ви дам гориво. Продължаваме от тук нататък, вече става по-простичко. Дойде момента, в който ще споделим екран, за да може вече да разгледаме нещо повече. Така, хоп, я да видим, улучихме го. Така, Hunter Network. Става въпрос за Hunter Network. Тъй като сме се събрали на презентация на Hunter Network, всички сме наясно, че става въпрос за онлайн платформа. Онлайн платформа, която дава възможност да се печелят пари. Онлайн платформа, която към настоящия момент е някъде на около 8, почти 9 месеца възраст. Това е доста вече, как да кажа, сериозна възраст за онлайн платформа. Тази тепърва започва да се развива. Има доста какво да се научи за тази платформа в рамките на няколко минути. Тук не можем да го кажем. Но идеята е да покажем, че такова нещо съществува и има такива възможности. Обърнете се към човека, който ви е дал това видео. Обърнете се, ако да речем по случайен начин сте попаднали на това видео, просто вижте там под видеото, в първия коментар трябва да има информация, юзернейм, с който се свържете в Telegram или линк, но задължително, тръгнете ли да го правите сами, няма да ви се получи. И задължително обърнете се към човека, към който сте си регистрирали. Задължително ще видите група в Telegram на български отдолу. Задължително задавайте въпроси там. Ако мислите, че можете да давате акъл, няма проблем, но ако не ви е качествен акъл, със сигурност няма да ви се получи. Продължаваме. Надявам се, че до тук говорим достатъчно честно. Продължаваме нататък. Предимствата е, че тук наистина може да се печелят пари с две неща, които повечето хора ги имат. Или си мислят, че ги имат. Първото е мобилен телефон, второто е глава на раменете. И съответно това дава възможност с безплатен тест, без рисков, човек да може да пробва и да прецени как ще продължи нататък. Дали ще бъде изцяло безплатно, това също е опция, цъкай си, печели си. Има варианти на безплатното да правиш малко пари, има варианти на безплатното да правиш много пари. Всеки избира как да бъде. Отново казваме, искаш ли да избереш топлата вода и да копаеш, т.е. сам да откриеш топлата вода и да копаеш с лопата, ще се умориш. Така, продължаваме нататък. Има няколко продукта към момента, които на нас ни вършат работа и които ни дават възможност да печелим. Първото е HunterBot, това е бота в Telegram, с който ние печелим. Hunter училището, което е официалното, то е към момента е на руски, но също ние в България за нашата структура, вече това е извън Hunter, ние си правим за нашите партньори и екосистемата на Axiom. Криптомонета, която е реална, вече се търгува на две борси. Така, и интересното е, че тази екосистема на Axiom официално вече си сътрудничи с Visa и MasterCard. Не знам дали знаете, ама Visa и MasterCard не си сътрудничат с Сулю и Пулю. Така, относно HunterBot, какво можем да кажем? Така или иначе, вие това видео ще си го гледате и тук си пише наистина
Какво точно пише? HunterBot е мощен инструмент, който помага на членовете на Hunter Network да постигнат целите си по-ефективно и с по-малко усилия. HunterBot лесно се интегрира с други инструменти и платформи, които ви позволяват да създадете единно информационно пространство и да подобрите взаимодействието между различните компоненти на екосистемата. Това пише. Но в този случай аз какво мога да кажа? HunterBot е нещо, което е измислено доста дълго време, зад него стои доста акъл, стои технология. И най-важното е, че то ни дава възможност да си печелим пари и да ги теглим доста бързо. Така че наистина се струва да се разучи. Колкото по-малко знаете, толкова по-малко ще печелите. Съжалявам, същото е и като сте двойкаджия по право и не ви се получава да станете добър адвокат. Няма да бъдете добър адвокат и няма да печелите толкова. Учете повече, станете добър адвокат и ще печелите. И ще станете звезда и ще правите луди пари. Вие избирате как да бъде. Така, продължаваме нататък. Хънтър училището дава възможност наистина и в официалния чат, който е готино, че дава възможност наистина да се печели в много различни държави. Тоест, така е разположено, че тук няма граници. Може да се работи и да се печели в целия свят. Специално нашата структура, тя вече е в един Господ знае колко държави разпространена. Имаме и рускоговорящи, имаме в Турция партньори, имаме в къде беше Чехия, в Сърбия, доколкото знам в Гърция вече се появиха някакви, в Западна Европа вече не мога да кажа в колко страни го има. В бившия Съветски съюз е в няколко държави и постепенно това също продължава да се развива. Именно това е хубавото, че по този начин, когато има вече създадено такова училище, хора, които са наясно с този език, могат също да получават допълнителни знания, без това да се налага вие да отделяте от времето си. Това е супер. Тези, които са само с български език, ние се стараем в България, в нашите български чатове, да правим нещо за нашия български екип. Това си е изцяло наша работа, няма нищо общо с Hunter Network. И заради това, т.е. ние си подкрепяме нашите партньори. Продължаваме нататък. Как може да се стартира? Най-простото е с активация на Елстарт локацията, което става чрез активация с линкът. Много моля, не дейте да натискате линкове на непознати хора, защото има такива, които просто пускат някъде линка, вие се регистрирате, на тях не им пука за вас, те искат да вземат някакви еднократни комисионни, да, наистина тук. Дори на безплатното можете печелите да получавате комисионни, това е рядко срещано явление, няма по-щедра платформа, дори от безплатните в света. Но въпросът е, че на вас не ви трябва да изкарате 10, какво беше, 40, 50, 70, 80 цента и да кажете, че сте спечелили пари. Това би било смешно, все едно да вземете един пакет солети. Голяма печалба. Тук потенциалът е много голям. Заради това много внимателно. Първо, постарайте се да си пишете с човека, който е, ако някъде виждате обява. Постарайте се да си пишете с този човек, да видите дали има нещо под косата или там в главата. Защото после това ще е основният човек, на който ще разчитате за помощ да ви помогне да изградите бизнес, който да ви носи пари. Истината е, че ако се изгради правилно с правилните партньори, този бизнес може да ви носи добри пари, дори и на безплатната локация. Всичко започва, както казах, с безплатна регистрация. Имаме YouTube канал, даже два. Внимание, висок риск се казва. Първия, втория се казва Фабрика за изобилие, в който има видеа как да си направиш регистрация, какво да погледнеш, ако нямаш юзернейм и не ти се получава, как да ти се получи, как да си направиш юзернейм, как да теглиш пари, как да вкарваш пари. Тоест, абсолютно целият процес го има вътре. Плюс допълнително презентации, информации, всичко, което е нужно на един нов партньор. Затова ви моля, вие, например, партньори, които вече сте все още нови, но имате вече партньори след вас, освен вие да се обучавате, може да им давате също и тези канали те да гледат, за да може също по-бързо да се научават.
Тоест до тук отново казвам нищо ново под слънцето. Както казвам през цялото време, Елстарт има и платени локации и някой ще каже, аха, тук искат пари. Ами да, нищо ново под слънцето. Когато отидете в Lidl, в Kaufland, в Била, в Практикер или къде ли не, в който и да е магазин, даже и в бензиностанциите, когато искате да купите нещо, ви искат пари. Примерно, да говорим за софтуер. Използвате, примерно, безплатната част на Telegram, в която в момента ние провеждаме срещата си. Тя е безплатна. Искате по-добра функционалност на Telegram, опа, трябва да плащате, което е нормално. Използвате ChatGPT. В един момент искате да получите обаче повече от този ChatGPT, съответно трябва да си плащате. Тоест, всяко нещо, мострата е безплатна, за да получиш вече нещо, което е сериозно, CapCut или Canva или каквото и да е вече, те са много неща в интернет. Тоест, вие трябва да си платите. Дори и в YouTube, ако искате, знаете, че има и безплатна версия, има и платена версия. Тоест, нищо ново по слънцето. Така, продължаваме с неща, които повечето си мислят, че са нови, а то просто какво беше? Новото е добре познатото старо. Така, едно от най-важните неща, които всеки трябва да знае е, че колкото по-бързо вземеш решение и действаш, толкова повече естествено ти се увеличава шанса да печелиш. Тук е показано и графично, но това вече ще си го разгледаш с твоя наставник, човека към когото си се регистрирал и съответно той ще може да ти обясни повече или това вече на някой от срещите ни в неделя или пък може вече да се пита по някой път в групата и да може да се помогне. Тоест няма нищо лошо. Някой казва, значи, щом трябва да съм бърз, тук едва ли не пирамида. Абсолютно вярно, мога да ви кажа двама от най-известните пирамидаджи в момента в нашите години. Те са известни с това, че обикновено правят пари, защото са по-бързи от другите. Единия се казва Кристиано Роналдо, другия се казва Лео Меси. Тоест отново нищо ново по слънцето. До тук мисля, че май всички сме съгласни. Така, има доста видове доходи, над 10 вида доходи. Тук пише даже над 11 вида доходи. Тоест сега в момента да тръгна да ви ги обяснявам всичките, със сигурност няма да запомните. Само да ви кажа, че се печели в две криптовалути. Това са USDT. За тези, които не са наясно, това е криптодолар. Тоест една единица USDT е равно на $1. Другото, което е криптовалутата Аксион. Криптовалутата Аксион е реална криптовалута, която се търгува на две борси, на Economy и на MEX, така че и в двете криптовалути се печели. Другото, което е най-якото. Тук дори и най-големия новак, и най-големия, няма да кажа идиот, но човек без особени познания, щом се е регистрирал правилно, той всеки ден получава пасивен доход. Той всеки ден на него му се изплаща. Обикновено аз съм имал познати, даже с които съм израснал заедно, които казват, това не е възможно, откъде могат да дойдат парите. Пак се връщаме към следното. Парите идват, пасивният доход идва просто от блокчейна на Аксион. Създаването на криптовалута е по два начина. Естествено, отново ви казвам неща, които не са нищо ново под слънцето. Можете да си ги проверите и в Google, и при всеки, който се интересува от крипто, да го попитате как се създава криптовалута. Два са вариантите. С майнинг, така наречените копачки. Това се нарича Proof of Work, самата технология. И втората технология е Proof of Stake, чрез залагане. Втората технология се налага вече все повече в света, защото тя изисква в пъти по-малко електроенергия и се води по-щадяща екологията. Една от най-големите криптовалути в света, Ethereum, от Proof of Mining, of Work, т.е. от копачки, премина към стейкинг. Тук е същото, т.е. идват приходите от стейкинг.
Имаме такова видео, откъде идват парите, т.е. се обясняват доходите, за да няма излишни глупости, градски легенди и фолклори. Така, т.е. видеото го има в канала Фабрика за изобилие, чат-пат си го препращаме отново в нашите групи в Телеграм за новите партньори да го видят, но отново казваме нищо ново под слънцето. Продължаваме нататък. Маркетинговите условия. Всичко е много просто, т.е. представете си, че вие сте с таблото на едно дърво. Едно дърво, за да бъде стабилно и да израства, му е нужно нещо супер важно. Голяма и силна коренова система. Вие сте с таблото. Първата работа в началото на всеки един е да даде възможност и да помогне на корена да порасне. Тоест, ние, примерно, когато засаждаме едно дръвче, ние се стараем да го окопаваме, да го поливаме, да го плевим, да го наторим. То в началото е слабо. Пък се налага от време на време да сложим едно колче, което да му даде стабилност, за да може междувременно дръвчето да развие стабилна и все по-голяма коренова система. Тоест, отново нищо ново под слънцето. Тук е същото. Постепенно, отгоре надолу, ляво надясно, кореновата система започва да пуска все по-дълбоки и по-дълбоки корени в почвата. Максималното количество бизнес места в тази коренова система е 65 534. Както аз обичам да казвам, тези места са ограничени, въпреки че звучат толкова много, и аз със сигурност не искам да давам в своята структура бизнес места, и аз не давам на хора, които искат да дойдат и за една седмица да станат милионери или да станат богаташи за вчера. Те наистина нямат място в това място, което аз виждам на сериозно. Има достатъчно места, където ще им вземат парите, ще скамнат след 2 дена, те ще се почувстват с адреналин. Тук плюсът е, че има пари, минусът обаче е, че се учи и че се работи. Така, както казахме, отново нищо ново под слънцето, за да стане едно дърво голямо и силно, то има голяма коренова система. Когато посадим млада фиданка, ние се грижим, докато тя се окорени. Може да питате не криптоекспертите, идете и питайте простите селени, ще ви го обяснят това нещо. Отново, нищо ново под слънцето. Така. Доходи от лидерство. Едно много хубаво нещо. Няма да влизам в детайли. Тук си ги виждате, четете ги отделно. Имаме и отделни обучения, имаме запис точно на това нещо, откъде идва. Мога само да ви кажа, че най-големия процент се изплаща от платформата на вас, когато вие добавите партньор и някой ще каже, да набутам някой и ще ми дадат много пари. Добре, въпросът тогава е, ако той се включи безплатно и вие получите 20%, как става това нещо да го набутате? Те тук нека да кажем, че има нещо ново под слънцето. Но тук пък след толкова много неща, които са ясни и нищо ново под слънцето, ето това едно се струва да го разберете. Защото, колкото повече разберете, че може да печелите пари, като отваряте очите на някой как да печели пари, без рисково и безплатно, говорим за безплатната старт локация, толкова повече вие ще печелите. Да, някои ще изберат да минат на платената част на платформата, някои ще си останат на безплатната, но ако вие сте подходил грамотно и слушате как да си работите по системата, вие ще печелите от безплатната и от платената. Така, продължаваме нататък. Тук вече става интересно. Има един такъв допълнителен доход от 5%, който обикновено какво значи? Ако ти си привлякал няколко човека и си им показал как да печелят пари, към момента говорим за безплатното, същия принцип и за платената част на програмата, заради това в момента говорим безплатното, същите цифри, същия принцип се прилага и там в другите локации. Просто заради това,
коментираме само единия пример. Примерно, вие сте поканили няколко човека. Единият от тях се казва Иван. Когато научиш Иван как да обясни на Пешо да се регистрира, да може да печели безплатно, Иван получава от безплатната регистрация на Пешо 20%, както преди малко показах в предишния слайд. А ти за това, че си научил Иван как да обясни на Пешо да се регистрира и той да печели, ти ще получиш 5% върху това нещо. Няма да влизаме в математика, истината е, че това работи. Така, тук вече става много интересно. Връщаме се към земеделието и към онзи прост селянин, който ще ви дава акъл. Можете да кажете, че аз съм този прост селянин. Няма лошо. Ние, възрастните хора, го приемаме. Както казахме, имаме над 65 000 бизнес места. И колкото по-голяма става кореновата система, толкова дървото става по-здраво и дава повече плод, нали така? Колкото повече става отгоре, толкова повече стават разклоненията и дава повече плодове. В този случай нека да погледнем разклоненията в корените. Всяко едно място от тези над 65 000, когато се заеме, вие получавате еднократно 3%. Няма значение от кой се е заело това място. Дали го познавате. Някой казва, ми беше казал, аз не познавам 65 000 човека. Викам, не си единствен, аз съм така. Той казва ми, как ще се запълни? Викам, ти познаваш ли 10 човека? Той вика, много повече. Викам, я ми покажи колко маймуни имаш в телефона. Той каза, че са много. Стотици. Викам, окей, някои от тях със сигурност ще се заинтересуват. Той каза, аз не знам какво да им кажа. Викам, окей, дай да ти помогна. Аз така научих Иван как да каже на Пешо. Първо получих 20% от безплатното на Иван и после, когато Иван каза на Пешо, Иван получи 20% от безплатното от Пешо, аз получих 5%. Междувременно обаче за всяко едно допълнително получаваме още по 3%. Примерно, давам сега много просто нещо. Първата Елстарт локация, т.е. първата локация от платените струва 10 USDT, т.е. $10. В общи линии да излезете с гадже на кафе ще ви излезе доста по-скъпо. Дали ще ви се отплати това кафе, друга тема. В този случай тук тези 10 USDT могат да ви донесат само от 3%, тия другите 25 ги оставяме на страни, могат да ви донесат до $19 660. Струва се да се разучи, нали така? Продължаваме нататък. Така, тук има нещо много интересно. Математиката е точна наука. Аз като двойкаджия на времето по математика хич не я научих, обаче когато почнах да печеля пари, разбрах, че трябва да стана приятел с тая наука. И понеже неволята учи, постепенно станах. Тук вече са дадени вариантите за печалба от платените локации. Към момента са възможни максимално 10 локации. Ето тук местоположение 10. Всяко тук е дадена отделна цената, която е, и общата цена колко може да се спечели. Т.е. общо колко може максимално да бъде вложено. Максималното вложение, което е в всичките локации по принцип е 910 USDT, $910. Дори вече да отиваш към 11-та, 12-та и така нататък, просто системата така е направена, че вече не можеш да вкарваш повече. Т.е. трябва предварително да си спечелил и след това вече оттам да дадеш, т.е. да не се набутваш. По този начин това ограничава всякакви варианти за далавераджи и пирамидаджи. Не, че не опитвах, но просто не им е окей тук. Така, максималният възможен приход до момента от 3%, ако сте активирали всички 10 локации, може да достигне 1 789 078 $.
Ето тук го пише. Ето, примерно, ако давам пример с L5 локацията, защото обикновено тя е от тези, които са напълно постижими, приемливи. Обща цена 210 USDT може да ви донесе 412 864 долара. 10% да ви донесе от това нещо, което да е 41 000, мисля, че пак сте на един много голям плюс. И постепенно то се трупа. Но пак казвам, задължително трябва да знаете материята. Ако не я познавате и тръгнете да кажете, то тук не го знам, що действа, все едно да отидеш в училище и да кажеш на учителя, аз тук не знам какво става, ма пише ми една шестица. В училище може и да действа. Иди в университета и го кажи това, сигурно и там ще подейства. Чували сме, има такива корумпирани места. Обаче, когато отидеш на работа и кажеш на шефа си, аз това не го знам, що е така, няма нищо, че тук докарах някакви загуби на фирмата, ама ти си ми дай заплатата, че и дай ми и бонус, мисля, че ще получиш еднопосочен билет за изхвърчане от работа. Тоест, като навсякъде, отново казвам, нищо ново под слънцето, колкото повече знаеш и можеш, толкова повече ще вадиш пари. Да, някой ще каже, аз знам и мога, ама тук, където съм на тази работа, не ми плащат. Смени я. Аз, например, защо го казвам смени я? Защото съм сменил куп различни платформи. Всяка една платформа ме научаваше на нещо, за да мога да оценя тази, в която съм. Същото е и с работата. През всичките тия 136 години, на които съм, всяка една работа, която съм сменял, ме е учила на нещо, за да мога да оценя все по-добре следващата. Аз съм я възприемал като урок. Тоест, отново нищо ново под слънцето, защото много от вас биха споделили същото. Другото, което е, както казах и преди малко, с стратегия L1, L5, тук има различни варианти. Ето, например, стратегия L1, L3 ви дава, тя струва само 70 USDT и ви дава възможност, показва ви чисто математически какви могат да бъдат доходите ви при различни варианти. Тоест, вие избирате как да го направите. Ето стратегия L1, L5 от 210 USDT дават различни варианти, примерно тук печалба 217 с 5 човека, с 10 човека 434, с 20 човека 869 долара на баланса. Тоест има различни варианти. Стратегия L1, L7 съответно вече тук сумата става 4 цифри на 1780 долара при 430 инвестиция. L1, L10, 910 USDT, тук вече може да ви даде 3000 и то тук говорим за съвсем стартова позиция, но направена с акъл. 3767 долара. Моля ви, преди да тръгнете да правите нещо, запознайте се, поинтересувайте се от вашия наставник, поинтересувайте се в групите, поинтересувайте се в срещите. Най-важното, не правете нищо необмислено. Същото сигурно са ви го казвали вашите родители, когато като малки сте се опитвали да бръкнете в контакт. Тоест отново нищо ново под слънцето. И така, препоръките какви могат да бъдат за вас, уважаеми прекрасни хора, с или без опит. Тоест, ако искате да стартирате или вече да разберете за какво става въпрос, моят съвет винаги е следния. Активирайте локации, когато вече сте наясно какво правите. Това е за консервативните хора, които искат да се научат. Има хора, които са рискови играчи, което няма лошо. Аз, например, бях от първите, макар че ме е яд, че тогава много се забавих. От първите имам предвид от по-консервативните. Да, трябваше да активираме L10 много по-рано, щях да печеля много повече, както видяхме в един от предишните слайдове, че който е по-бърз печели повече, но, както казваше една моя колежка на времето, заради което ние говорих 2 седмици, кьора в карти не играе. Другото, което какво беше? Предупредение въоръжен, в общи линии казваме ви какво от там нататък, да не кажете после, ама на мен никой не ми е казал. Имате презентацията, имате запис, това, че вие не сте го гледали, е друга тема. Това, че вие до момента имате финансови, как да кажем, несполуки, не сте виновни вие.
Но от тук нататък вече това е ваша отговорност. Със сигурност аз знам, че всеки от нас е бил дундуркан като бебе. До 1-2 годинки. След това обаче вече сме проходили и много от нещата започват да стават наша отговорност. Колкото повече порастваме, толкова повече. Така че ние тук търсим партньори. Тъй, значи, тук говорим вече, ако искате максимално да печелите, нали, това е стратегията L1, L9, L10 с 910 USDT. Това е добрия вариант да можете максимално бързо да се позиционирате. Ако сте начинаещи, бюджета ви е ограничен или пък не сте наясно, нали, за какво става въпрос, деца вика, искате да опипате почвата, стратегия L1, L3, която струва 70 USDT, е вашата. Аз така започнах и започнах лека по лека да добавям. В общи линии в рамките на 10 на дена стигнах до L10, но това е една друга тема. Не, да беше. Изтървах 5. Към 2 седмици някъде загубих. Така, или пък L1, L7 също е 430 USDT, т.е. особено в нашите инфлационни времена, това вече не е някаква сума, която да е някакъв свръхриск. И другото, което е след първоначален успех, добавете нови локации и по този начин вече ще можете да се създавате по-сложна и по-печеливша структура. Имаме партньори, които си стартираха с L1, L3 стратегия и много от тях или платиха много малко за следващите си локации, някои даже не плащаха нищо, просто с печеленото активираха другите. Така че наистина дисциплината си е важна и пак казвам, ако не сте наясно с материята, няма да се получава. Просто отделете време да научите. Той звучи като някоя селска учителка, но какво да се прави? Без учене не става. Това ще ви го каже и вашият автоинструктор. Така, в този случай да, нищо ново под слънцето. Как да получавате доход т.е. от 100 USDT на ден? Има стратегии тук, ще си ги видите обаче сами. Защото не искам да влизам в някакви такива детайли, т.е. стратегията е как бързо да стигнете до $100. Така, интересното в този случай имаме една касичка, при която какво означава? 10% от спечеленото в USDT при вас автоматично се отделя в тази касичка и съответно това се заделя, за да може да се активират нови локации. Когато, примерно, решите да активирате локация, касичката сработва и ви се добавят тези пари към вашата. Първо даже се харчат парите в касичката и от вашия баланс се добавят към нея, за да може да има тази сума. Другото, което е, защо аз казвам, че системата много ми харесва, е изключително идиотоустойчива, защото дори нищо да не правите, сте супер залюхав, обаче парите автоматично да ви се събират стъпка по стъпка в касичката. Когато се съберат, за да можете да си купите следващата локация, касичката автоматично ви активира следващата локация, т.е. вие продължавате да печелите и от следващата. И така едно по едно може да стигнете до максимума, който е. Но това е много бавен процес. Но въпреки това показва, че и най-голямата заспа може да печели. Извинявам се за речника, ама дайте да си говорим нещата с истинските им имена. Така, естествено варианта с ръчно активиране и с осмислена стратегия и действия са много по-добри, много по-печеливши, но за тази цел си ви трябва какво? Да имате екип, т.е. да започнете да общувате с хората, които са вашите наставници, вашата горна линия, да общувате в групите. Нецензуриран език, речник не се допуска, спам не се допуска, можете да си изгубите достъпа до бота, особено пък ако тръгнете да спамите в официалната група, те първо стрелят, после питат, т.е. първо ще ви баннат и няма и да ви питат. Но ако не сте в официалната група, вие губите достъп до бота. Така че не спамете нито в групата, нито на лични съобщения на членовете. Нашеница се е прочу, че прави много такива глупости. Така, продължаваме нататък. Аксиом. Както казахме, една от двете криптовалути, в които ние печелим, наистина става въпрос за нещо, което е много добро, защото освен, че криптовалута, зад криптовалутата
има доста сериозни технологии и бизнес. Тоест платежни системи, както казах, с Visa и MasterCard. Тоест много е важно, когато си избирате вашата Visa или MasterCard от тази система, вашите наставници ще ви обяснят повече или вече в другите обучения, които са свързани с Wallet, ще имате повече информация по темата, но много е важно, когато си купувате една карта, когато си плащате, просто не се плаща както в банките такса на месец, а тук е предварително, защото просто няма как да е като при банка. Но плюс е, че прехвърляте крипто, захранвате с крипто и теглите кеш. Който разбрал. Много важно е и това със сигурност ще бъде нещо много хубаво нататък. Предстои да се пуска борса, предстоят да се пускат също и доста други продукти в Axiom, така че наистина ще дава възможност. Всяка една локация увеличава доходите, пасивните ви доходи в Axiom, които са ви в бот. Така че изключително важно е да реинвестираме, това ние го правим постоянно, може да го видите в групите и ви дава възможност да печелите много. Отделно, имате възможност да печелите и от партньорите, които са след вас. Може да печелите от попълнението, както вие реинвестирате, за да ви се увеличи сумата в стейкинг, да печелите повече, партньорите след вас го правят и те. Вие печелите също процент върху тази сума. Това е вече част от платената част на платформата. Наистина, както казах, платената част дава наистина много вкусни варианти за печелене. Така, има също, но това си го имаме в Elstart локацията, именно заради това тя е изключително важна. Някои хора я неглижират, защото казват, тя като е безплатна, какви доходи носи. Като е безплатна, може да ви донесе много сериозни доходи, стига да я изучите. Така. Тоест, имате възможност за много варианти като печалби. Може да печелите и в платените локации, дори можете да печелите в безплатна локация. Когато активирате платените локации, получавате възможност да печелите и в платените локации и отделно ви се увеличават доходите и възможностите за доход в безплатната локация. Тоест това е направено доста умно и е направено доста стабилно. Така, от тук нататък, като бъдеще, какво се очертава? Peer-to-peer борса, мобилно приложение за управление на акаунти, Smart Contract Hunter, собствен токен, който се очаква да се пусне. Между другото, вървят вече тестове. Така, платформа за залагане, игра Hunter Game, отделно също да се добавят и допълнителни криптовалути, освен Axiom и USDT в системата, от които ние да печелим. Тоест, това е нещо, което е с перспектива. Заради това, ако вие сте решили, че има възможност да печелите само по един начин, в един момент, когато се добавят другите начини и се окаже, че вие сте закъснели с това да си разработите структурата, отивате при огледалото и кажете, човек, сега дай си зор, защото ако изтървеш това, на следващото добавяне на монета още повече ще те яд. Имаме такива партньори, някои проспаха много време, някои проспаха даже повече от 100 дни, но постепенно наваксват. Някои казваха, че има такива, които в началото искаха да станат милионери за седмица. За жалост не им се получи и те просто се отказаха. Имаше такива, които бяха притеснени заради това, че имаше случаи на гръмнали проекти, преди това имаше не такива 4 буквени и просто не подходиха с доверие, което е нормално, няма как да кажем нещо лошо за такива партньори. В един момент видяха вече, че това нещо работи. Решиха да вникнат в платформата и съответно лека по лека започнаха, даже вече някои са в 10-та максимална локация. Но винаги, когато и да стартираш, най-голямата грешка е да се съревноваваш с някой друг. Съревновавай се с себе си, защото тук няма световно, олимпийско, европейско, национално или балканско първенство. Съревновавай се след един месец ти да печелиш тук повече, отколкото печелиш днес. Съревновавай се
след половин година да печелиш повече, отколкото ще печелиш след един месец. Съревновай се с себе си след година да печелиш още повече, отколкото си печелил преди половин година. Имаме хора, които са на над половин година и решиха, че... Тоест те не решиха, просто те не направиха нищо и в момента печелят все още колкото са печелили преди 6-7 месеца, когато се регистрирали. Така че всичко е въпрос на избор. И говорим, това е за безплатна локация, човека, за който говоря. Тоест много е важно наистина да сте наясно с материята. Откъде човек може да се започне? Ами, регистрирай се. Поискай линк за регистрация. Разпитай хубаво преди да се регистрираш. Не натискай по линка, преди да... Защото след това после вече веднъж на активиран линк, т.е. ти ще работиш изцяло завинаги с този партньор. Ако е някой кофти, да, има вариант, винаги със сигурност ще има някой над него, който да е читав. Тук стават все повече читавите партньори, които са наясно за какво става въпрос. Въпросът е обаче вие да имате правилния избор, защото колкото по-правилен ви е избора на директен наставник, толкова повече вие ще печелите. Но това, че може да имате най-добрия наставник, но ако вие не си размърдате 4 буквието да се научите и да работите, няма да ви се получи. Тоест процесът е двустранен, взаимен. Така, изберете максималния брой на лични локации и ги активирайте за по-високи бонуси и процент на залагане. Така, ние също тук добавяме едно нещо, което в България казваме. Правилото на 3 стъпки. Първо правило. Научи се всеки ден да получаваш пари. Някой казва, ама как да се научи, като те пристигат автоматично? Може да пристигат автоматично, обаче има куп хора, които даже и не знаят това нещо. Аз бях от тия мушмуроци, повече от 10 дена, аз съм получавал пари и не знам. Направо, като разбрах после, че съм се минал и не съм ги засилил да почнат да работят, както и да е, беше ми криво. Но реших, че бързо трябва да наваксам. Постарах се. Дадох си зор да науча и да се науча да го работя и да го правя. Второто нещо е, след като получаваш пари, реинвестирай постоянно. Защото по този начин, когато ги реинвестираш в стейкинг, ти се увеличава сумата в стейкинг. Това е процес, който се нарича сложна лихва. Имаме и в двата YouTube канала видео за сложната лихва, както Айнщайн я нарича осмото чудо на света, скритото оръжие, за да печелите повече. И третото, което е, но добавете вече ваши приятели, които да печелят по същия начин. Научете ги да правят също 3 стъпки, т.е. да получават пасивен доход всеки ден, да го реинвестират и да могат да предадат тази информация на следващите си партньори и да продължи нататък. Дори само тези 3 стъпки, ако ги научите правилно, на вас ви гарантира, дори от безплатната локация, вие че ще работите и ще печелите добре. Като за безплатно. Само да ви кажа, безплатната локация е примерно при около 4 цента на монета. Това са от порядъка на едни около 700-900 долара. Кой ви ги дава? При по-висока цена, вече там не искам да казвам, защото някои могат от вас да получат инфаркт. Така, и това е. Другото си го виждате тук, няма да ви го казвам. Но наистина тук нямате ограничения на дохода. Колкото повече сте в час, толкова повече го разбирате. Имаме партньор, тя беше казала, че няма да добавя партньори към себе си. Не, че не искаше, напротив искаше, ама не вярваше, че може да го направи. В момента нейната първа линия е повече от 100 човека. Мисля, че това е просто защото реши постепенно да научи материята. И други неща, но това са вече малко допълнителни, които ще ги научите в L5. И така, можете да започнете да печелите най-просто. Стартирайте, активирате L-Start, купувате акцион монети в бота и ги залагате, т.е. реинвестирате. Надстроявате локациите, т.е. купувате повече локации и по този начин увеличавате доходността и 20% от стойността на активираните локации
отиват в аксиом в стейкинг, което автоматично ви носи на вас повече доход и когато партньорите след вас го правят, това им носи на тях повече доход, а на вас ви носи автоматично още повече доход. Няма да влизам в детайли, защото е супер много нещо. Така, иновативна криптообщност, така, айде да прочетем, да видим какво пише тук и какво аз ще ви кажа. Така, написано е Hunter Network е иновативна криптообщност, която съчетава надежност, достъпност и висок потенциал за доходи. Тя е цяла екосистема в криптоиндустрията. Активирайте максималния брой локации, за да получите неограничен доход. И това е вярно. Присъединете се към общност, където на всеки член се дават равни възможности за успех. И това е вярно. Окей, сега го забравете това, което ви прочетох току-що, защото може да си го прочетете сами. Аз мога да ви го кажа по най-простия начин. Тук математически е доказано, че ако научите това нещо, и то няма да ви отнеме 4 или 5 години като висше образование и се научите да го правите, пак ви казвам, че няма да ви излезе 4 или 5 години като висше образование, и няма да ви струва като едно висше образование, вие ще можете да печелите. Да, в началото, докато се учите, ще печелите по-малко. Но, аз казах, че докато се учите, ще печелите. В кое училище или в кой университет, докато се учите, вие печелите. Обикновено тогава плащате. Всички родители мразят 15 септември и дните преди 15 септември учителските срещи. Родителските. Тук вие имате възможност, докато се учите, да печелите. Ако не се учите добре, никой няма да ви пише двойки. Ама вашия джоб ще ви пише двойки. Ако се учите добре, вашия джоб ще ви пише шестица. Вие си избирате как да го направите. Така че ние винаги избираме. Някой казва, ние избираме според ситуацията, според възможността. Аз искам да си купя хубава къща, ама парите ме стигат за под наем. Окей? Аз искам да си взема чисто ново Порше, ама парите ме стигат за Голф 4 и то втора употреба от Перник. Тотално издухал. Или за BMW тройка от Перник. Това е вече от по-богатите перничани. Истината обаче, че това там аз нямам как да го определя как да бъде. Това си е ваша работа. Но мога да ви кажа как да ви помогна тук. Тоест ние сме екип. Вие си изберете дали това ще ви върши работа на вас или не. Пак казваме, има риск. Всяко нещо, което ти вади пари от джоба, има риск. В магазина да идеш и да си купиш нещо, има риск, защото може да се окаже кофти. Да излезеш с гадже, да набиеш едни пари, пак има риск, защото може да се окаже, че не е оправдано като разход. Да се ожениш, там пък има още по-голям риск. Да си купиш кола на старо. Винаги е на 120 000 км, винаги го е карала баба в Германия. И после се оказва, че не е точно така. Далеч съм от идеята, ви казвам, че няма риск. Риска обаче е премерен. Ако риска не е за вас, по-хубаво затворете това видео, излезте от този канал, излезте от тази група и си намерете нещо, което ще ви направи безрисково милионери. Ако го намерите и успеете, обадете се с удоволствие и аз ще се включа към вас. А до тогава, добре дошли на всички, които им е харесало и имат разум в главите. На останалите късмет в живота. Прекрасни хора, надявам се, че ви хареса, спрях записа и от тук нататък